Здравейте, казвам се Стела и за днес съм приготвила от любимата ви поредица изгорете мазнините от сърнете само с 20 минути, но по молба на клиенти направих тази практика 30 минути, за да може и когато имате повече време и издръжливост да комбинирате с малко по-дълга практика, но наистина трябва да вече да сте свикнали с по-кратките, за да може да надграждате с тази, защото 10 минути в тази интензивност не са малко. Нека да започваме. Ръцете са на кръста и се подигаме на пръсти и на пети, за да загреем тялото. Като цяло това са упражнения, които са с висока интензивност, предимно кардио, които помагат за изгаряне на мазнините и затова се правят в по-кратък вариант. Разбира се, в студията, както и в YouTube каналите, сигурно ще намерите и по-дълги, но за мен специално мисля, че 20-30 минути са перфектна комбинация от упражнения, в която може да сте силни, тонизирани и да правите всичко на макс. Защото ако се изморите на 40-та минута, какъв е смисъл да продължавате да правите упражненията половин час? По-добре, по-кратко, но наистина в пълен капацитет, отколкото да не се правят хората до края на практиката. В момента загряваме пръстите. Като цяло е хубаво да се правят на гладно. Аз не мога да тренирам на гладно и никога не съм могла, затова винаги закусвам преди това. И не ми се отразява зле. Един банан или овесена каша също е вариант. Важното е да не сте прекалили с храненето, преди да започнете с тази практика, защото няма да ви е комфортно. Като цяло резултати са по-добри, когато е на гладно, особено сутрин, тъй като по този начин ускорявате много повече метаболизма и се горят повече мазнини и калории. Това е абсолютно достатъчно. Продължаваме, като правим големи кръгове с ръцете, като по този начин загряваме раменните стаги, плещите. И много е важно също да дишате. Не задържайте дъха. Дишаме дълбоко. И почивките са много кратки в тези упражнения, за да активираме процеса на горене на мазнините. Продължаваме на другата страна. От тук спираме и продължаваме. Повдигаме десен крак напред и настрани го отваряме и го сваляме. Опитайте се да държите тялото само напред и да не го извъртате надясно. Още 5 повторения. И продължаваме с другия крак. Ляв крак, нагоре и настрани. Дишаме. Също така е хубаво да пиете вода по време на цялата тренировка. На малки глътки, за да се поддържа нивото на хидратация. Още 5. И от тук малко по-широк разкрач. Десния крак минава зад левия и левият се сгъва. Десният е изпънат. Левият е сгънат. Дясната ръка отива напред. Вдишваме и издишваме. Десен крак настрани,
десен крак назад, десен крак настрани, десен крак назад, ляв крак изпънат, ляв крак сгънат. Дишваме, издишваме. Дишваме, сгъваме ляв крак, издишваме. Сега другото, което е, че ако не усещате задъхване, значи ни правите много бавно. Когато става въпрос за горене на мазни, трябва да се правят много бързо, за да има ефект. Иначе няма да намерите този ефект, който търсите. Да, тялото ще се стегне, ще се орелефи, ще се огъвкави, но няма да се изгорят мазнините. А мазниките, които застояват са около корема, а те се горят с много бързи повторения и кардио. И разбира се, с каквото се храните. Още пет. Връщаме и продължаваме другата страна. Лек разкрач. Ако сте на постелка за йога или за пилата, с малко по-вляво, без много голяма почивка, лява ръка напред, десен крак го сгъваме в коляното, пък левия го изнасяме назад и издишваме. Като цяло, на мен е специално, ме стимулират повече практиките, които са по 20 минути. Някак си психологически по-лесно ги правя, когато правя за себе си упражнения. Но хубаво е да има по-дълги, за тези, които имат повече енергия, повече време, повече стимул. Няма лошо, разбира се, да качате нивото, стига да ви е приятно и да имате тази физическа възможност. Сгъвайте десен крак колкото можете, тъй като това упражнение много хубаво помага тук за бричовете, за жените, които имат такава конструкция като моята с по-широк ханш. Е идеално, тъй като тук се натрупват доста също мазнинки. И с това упражнение помагаме за изгарянето. Правим последно повторение и правим почивка. Водичката съм си забравила там, сега ще си я взема, пийте и вие вода. Хубава кратка почивка и веднага след това да започнем отново на макс. Нали, вместо да забавим упражнението. Просто това е различен тип тренировка. Също такива ще срещнете подобни в YouTube, които се казват HIIT. Аз не преподавам HIIT, но много от упражненията, които предлагам в тези видеа, са взаимствани от HIIT. HIIT е високоинтензивна кардиотренировка с кратки почивки на базата на секунди, правена на упражнение. Добре, продължаваме. Като всъщност ние ще дигаме нивото, вместо да го сваляме. И сега, следващото упражнение е малко по-интензивно. За тези, които могат да скачат, скачат. За тези, които не могат, ще покажа другото упражнение, което е по-лесно. От тук краката са прибрани, скачаме, сгъваме краката в коленете, ръцете са пред гърдите и го връщаме отново. По този начин. Тези, които не могат да скачат, защото имат проблеми с кръста, с гърба, от гърдите също може да имате дискомфорт при скачането, правят, събират сгъване на краката, събиране, но много бързо, много бързо да има ефект. И всички, които можем да скачаме, започваме с скачане и чак, когато се изморим, преминаваме към втората вариация на упражнението. Издишваме. Дишайте с мене. Няма как да изгорим мазниките, ако не се напрегнем малко. Просто няма шанс. Много е важно, гърдите през цялото време сочат напред.
Не се накланяйте надолу и дупето да отива нагоре. Айде, още малко. Последно. Почивка. Починете си, пийте вода. Следващото упражнение ще бъде на постелка. Ако все още не сте си взели постелка, сега е момента да си я сложите. Ще бъде на постелка. Също така забравих да кажа в началото, че е хубаво да сте с леки маратонки, за да не усучите стъпалата, глезените. Аз не мога вкъщи с обувки да съм. И затова съм боса, а пък и съм свикнала от йогата. Така че въпрос на избор, но със сигурност ви съветвам по-добре с обувки, за да не да внимават с гледане. Почивката свърши. Започвам. Сега, пак има лесен и труден вариант. Започвам от трудния. Дишваме, сваляме надолу ръцете, скачаме в план, връщаме и повдигаме. Тези, които не могат да правят това, отново, не могат да скачат. Колене, кръст имат проблем. Вдигаме ръцете, сваляме бързо планк. Вдишваме надолу бързо планк. Изберете си един от двата варианта. Обаче по всички положения седалището да не е горе. Тялото е като дъска. Т.е. ако правите крак по крак, свалите надолу, да усетите стягането на корема. Готови? Започваме. Вдишваме надолу. Вдишваме. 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 Продължаваме. Дръжте ръцете и свърнати долу. Ай, още 10. После ще почиваме. Дишайте. Ако вече сте се изморили, преминайте на втория вариант за последни 5. Още 4. Айде, последни 3. Дишайте. Последно. Дишайте. Дишайте. Това е ефектът, който трябва да се получи. Дишаме. Пиваме вода. Ако не сте се задъхали тук, не мога да ви помогна. Просто не мога. Моето ниво е до тук. Търсете нещо за извънземни, наистина. Трябва да се задъхали. Просто защото упражнението беше с цялата мускулатура на тялото. С скачане. Добрата новина е, че нищо от тези упражнения няма да повтаряме днес. Така че каквото правим е това. И после преминаваме на други упражнения. Сега. Следващото упражнение ще бъде твист. За съжаление, аз не съм имала възможността да танцувам твист, като моите родители, но винаги съм се покрадвала на тази музика. Така че, когато сте танцували, твист ще ги е лесно. Твистът е много важно, защото отново работим за изгарянето на коремчето. Пак има лесен и труден вариант. Започвам с трудния вариант, като го показвам. С лек подскок и ръце настрани и най-вече стегнат корем. Правим това движение. За тези, които не могат да скачат, макар че тук скачането е просто на пръсти повдигане на петите, за тези, които не могат да скачат, на място,
на място, след сгънати крака и усукване. Окей? Айде, започваме. 3, 2, 1, старт! Скачаме и танцуваме. Трябваше да пусна някаква музика, която да е препоръчителна. Като Литъл Ричард, например. Един от любимите ми соло изпълнители, на които като малка честих с прахосмукачката вкъщи. На Люсил, точно се казва песента. Втегнете корема. Още малко. Еми, тишаме. Айде, още малко. Айде, почивка. Сега, тук за съжаление ви давам така голяма почивка, каквото имахме до сега, защото лягаме директно по гръб и продължаваме също едно упражнение, което е за корем и допълнително ще работи стягането на корема, докато изгаряме мазнините. Крака нагоре, ножица. Сега, това упражнение позволява да свалим пулса, нали, да установим така по-плавно дишане, но корема работи. Сега обаче ще го направим малко по-трудно. От тук, нали, вече като сте си успокоили дъха, слагаме ръцете под седалището, да си пазим кръста. И започваме да правим тази ножица надолу и съответно нагоре. И това е упражнението, което продължаваме със следващото упражнение. И тук е много важно краката да са изпънати. Надолу издишваме и нагоре вдишваме. Също така опитайте колкото може да усуквате краката един върху друг. Правете упражненията на максимум, тъй като мога само да ви потвърдя, че сме преполовили практиката, даже остава много по-малко. И ако до тук сте издържали със сигурност следващото упражнение, ви обещавам да са по-леки от предишните. Но пак ще са кардио, пак ще са в рамките на стягане и горене, защото такава е днешната ни тематика. Усуквайте краката, кръстосвайте и колкото може повече. Краката са изпънати. Дишаме. Да, наистина повторенията са много, но не повтаряме серии. Каквото направим, това е. Затова и ако повтаряте тази практика, ако ви хареса, разбира се, ако ви хареса, оставете ми един лайк. И ако ви хареса практиката, когато я повтаряте, ще знаете, че всичко минава много бързо и после ще се чувствате много, много добре. Последно е това и връщаме краката при гърдите, без никаква почивка, се повдигаме горе. Защото има още няколко неща, които искам да направим в изправена позиция. Сега, следващите две упражнения са ми любими. Ако мога, ще ги включвам във всички такива практики. Но това, което се опитвам да правя, е максимално да разнообразявам и да не повтарям упражнения, за да може действително, когато ги редувате канала, да ви е разнообразно и да не свиква само една мускулна група с тези упражнения. Започваме с следното. В планк тичане, като има вариант по-лег с ходане, така че ще покажа двата варианта. Но винаги ви съветвам, почвайте с трудното интензивното упражнение и вече при пълна невъзможност преминете към по-лесното, тези, които не могат да скачат поради медицински причини, не скачат. Заставаме в планка. Трудното упражнение е тичане, нали така? Това ще го правим после заедно. Лесното е ходене. Бързо обаче. Не е просто е така крака напред и назад, а бързо ходене. Готови? Старт!
Тичаме! Сега, докато правим упражнението, тялото е като дъска, нали? Седалището не го вдигаме. Много е важно раменете да са над китките. Не зад тях. Дишаме. Продължаваме. Сега, остават още две упражнения. След това, още две. Към края на практиката сме, не се отказвайте. Добре. Айде. Това беше. Пием вода. Тук няма почивка. Тук е много кратка. Защо следващото упражнение трябва да се прави непосредствено преди другото? Много е смешно, да знаете. Аз ще се правя, аз ще го правя, ще се смея сама на себе си. Обаче, се опитайте и вие може да ми се смеете, ама го правете и вие сме. Или го правете пред огледало, не си е много забавно. Сега, упражнението. Съм го срещал почти във всички хит тренировки. Изключително помага за горене на мазнини, за премахване на целулит. Чухте добре целулит? И като цяло кожата се отлепи от кокалите, буквално. Чувстваме се невероятно след това. Започваме. Сега. Движим. Е така, тресем буквално. Тресем само колкото можем. Сами сме си вкъщи, никой не ни гледа. Само мене ме гледат. Само мен ще ми смеят хората, на вас няма ли смеят. На пръсти ръце нагоре и ръце надолу. Започваме. Айде. На пръсти, колкото можем. Всичко тресем. Айде, с мене! Бързи крачки, малки стъпчици на пръсти! Не е нужно да се въртите, а освен ако не ви харесва. Айде още малко! Стегнат корем! Готово! Хареса ли ви? Пишете ми дали ви е харесва. Няма по-гръб за служението. Ай, естествено, коста е накрая. Еми, както мина и корема. Крака. Нагоре. Повдигаме глава, плешки, ръце. 100 пъти махваме напред. Не лягаме по кръв на земята. Стараем се колкото може да отлепим плешките. И нагоре издишваме. Затворете си очите. Стига да ви се завива свят. И запомнете, че това е последното упражнение за днес. За тези, които нямат никаква гъвкавост и на трудно да се справи крака, свийте ги в коленете. Не знам като казах сто как си повярвам, че ще ги направим, ама като сме тръгнали, ще трябва. Мисля, че остават още 75. Знаете ли, по-росто дишите, ще ги приемам вместо вас. Да, точно така ще стане. Еми няма как, корема е най-трудно да се изгорят мазнините там. За тези, които врата вече им се е изморил, могат да продължат като сложат стъпалата на земята, ръце на тила и още 50. Боже, не знам с какъв акъл го казах това нещо. Обикновено винаги правим по 100. Ама не с хит. Не с предишната комбинация. Ох, не ме оставите, направете ги с мен. Моля ви.
Дишам. Още 30. Мисля, че това последни 15, това направо не е завярване. Пет, четири, три, две, едно. Край. Еми, аз съм много щастлива. Просто... не мога да повярвам, че това свърши. Надявам се и вие, че се чувствате така. А просто блаженство. Айде да отпуснем тялото. Десен крак слагаме върху левия. Отваряме дясното коляно навън и повдигаме левия крак и си го прегръщаме. Това упражнение е подходящо за отпускане на седалищния мускул, за бедрата, за раздвижването с бедрените стари. Хубавото тук е, че корема си почива. Нали горкия корем. Но няма как да го стегнем по друг начин. Нещо упражнение, което правихме. Първо, голямата бройка беше основно за това да изгорим мазнините и наистина помага много за това. Каквото и друго да правим, няма да има такъв ефект, какъвто беше това упражнение. Но пак ви казвам, ако ви дойдат повече, правете 20-минутните тренировки за изгаряне на мазнините, които ще оставя линк. Линковете ще ги оставя в описанието, за да ги намерите. Или просто плейлист тренировки. Като влезнете в тренировки, там ще намерите всичките тези подобни практики, които помагат за изгаряне на мазнините. Сменяме кръка, забравих да ви кажа, аз си го смених, ама реших, че вие сте си го сменили. Сменяме кръка и го правим като левия крак и сгънат. И продължаваме като успокояваме дишането. Тук отпускаме тази мускулна група. Сега сваляме и правим следното много хубаво затваряне на раменете и усукване, което пък от една страна ускорява метаболизма, от друга страна отпуска кръста и ръцете и много хубаво така и мускулите на корема. Заставаме, само че аз ще застана към вас, да се ви по-добре. Дясна ръка върху лява и краката са заедно, хълбоците са заедно и реално си лягаме по този начин. И започваме да повдигаме лява ръка и да сваляме назад. Обаче хълбоко и коляното не го повдигаме. Не го изнасяме назад. Ох, при мен е всичко изпука. Много приятно. Надявам се и при вас така да се отпусна гръбначният стълб. Не дейте да лягате назад с левия хълбок, защото се губи упражнението. Погледнете се. Коленете са заедно. И на другата страна обръщаме, като отново коленете и хълбоците са заедно. И когато повдигам дясна ръка и отвалим надолу, не изнасяме хълбока десния ход нивото на левия. Дишаме. Връщаме, залюляваме се и ето така по този начин оставаме да повисим още малко, за да отпуснем гърба, врата, плещите, може е така с краката, крак по крак, да сгъвате единия, да изпълвате другия, като един лек танц. Сега продължаваме с усупване на тялото. Но е много важно да отпуснете главата надолу, хванете си лактите, отпуснете горната част на тялото да повисне и пак е така, по същия начин с люлеене. Един кръг с главата на едната страна, един кръг с дъргата на другата страна. И сме готови! Благодаря ви, че бяхте с мен до края на практиката. Не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал, така винаги ще бъдете уведомени за новите видеа, които качвам и ще може да ги правите заедно с мен, а пък и не всеки ден, ами когато на вас ви е удобно. Благодаря още веднъж!